Значи, защо не спя? Това е много добър въпрос. Искам само да погледнете нещо. Това е най-уникалното нещо, което съм виждала. О, брутално! Супер яко. А само това е... наистина много яко. Така. Защо не спя? Не спя, защото... Защото си пише с едно момиче от хуманитарна и защото не ми се спи цяло нещо се спа. Аз в принцип не спа. So... Like... Ever. Наистина не спя много. Да, и си лягам супер късно по принцип. Имам две известия. О, добре. От него са... Много яко се... Ако се чуете кой е него, няма да знаете кой е него. Та, пак се отклоних темата и пак клип ще става супер дълго. О, какво ми става днеска, бе? Не спя, понеже не ми се спи. Окей. Достатъчно ли беше? Мерси. Да, мерси. Тора, много як човек. Ами всъщност това беше, което исках да ви кажа. Всъщност аз защо толкова много се отклоних? Да, не спя заради тази причина. Сигурно как 3 пъти. Много съм тъпа. Довиждане.